У дома при това пореден и вече малко по-далеч от зоната на изпадащите. Трудно, но победа на Созопол. Разбира се, да. Момчетата се раздадоха, бориха се. Така в един добър период за нас успяхме да отбележим важен момент гол. Спечелихме матча. Малко трудно да започнахте матча, после контролирахте през втората част на първото полувреме, пък Рами Игнатов явно се превръща в златна резерва. Така е, мисля, че има 5 гола. Значи момчето тренира както и останалите, чака се момента. Лежив и здрав, така ни радва и друг път. Започнахте сезона добре навън, играхте по-слабо от дома, сега като че малко се размениха ролите, печелите вече трети пореден матч от дома, но навън не печелите пък точки. Ами, надявам се да променим статистиката навън и да си остане също нещо със следващия матч. И така имаме, мисля, две домакинства още. Надявам се да вземем възможното. Повтарям се, може би набрахме инерция. По-леко се играе по този начин. Диша се по-свободно. Ще видим. Надявам се, че ще продължим по същия начин. И последно май, че това е последния матч вече в Коматево, нали? Ами, най-вероятно да. Но не мога да кажа. Сигурно си има някои довършителни работи. Мисля, че ще идва още една от общината. И там вече ще се реши началото.